Разбирам притеснението на господин Гьоков, но трябваше да направите забележка на репликиращия, който правеше реплика на репликата на господин Хамид и който по същество на текста не каза нищо, но правеше някакви такива свои блянове, какво щяло да се случи с ДПС и това, което не позволихте на колегата да каже, че това са му генетически опити на него. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Летифов. Господин Сабанов,